Една стара тема, която като бумеранг се връща в този период на годината. Коментираме това, че Министерството на финансите не предвижда да бъде удължено действието на по-ниската ставка ДДС за ресторантите. Така нареченото диференцирано ДДС, което беше въведено като пост-ковид мярка за възстановяване на икономическото развитие. Какъв ще бъде ефектът от това? Ще се стигне ли изобщо до тук? Коментираме с нашите гости. Ричард Алибегов, председател на Българската асоциация на заведенията. Здравейте, господин Алибегов. Добро утро. Васил Велев е тук, председател на Асоциацията на управителния съвет на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Здравейте. Здравейте. Сега, безспорно важно е вашето становище, господин Алибегов, но позволете да започнем отзад напред. Какъв би бил ефектът от тази мярка? Господин Велев, на фона на отново плашещи данни за дефицита, можете ли да ни кажете с конкретика колко стотици милиона ще спести това, ако ДДС бъде за всички 20%? По разчетите на Министерството на финансите, порядъка на 400 милиона. Нека да кажем, че няма една мярка, която да може да запуши голямата пробойна, която се очертава. И ситуацията е много различна от миналата и по-миналата година. Защо е много различна? Защото индустрията е надолу с двуцифрен спад спрямо най-високите си нива. Защото дупката в бюджета е 18 милиарда за следващата година, ако нищо не се направи. И това не е сума от поръчките и заявките на министерствата, а това е резултат на осчетоводяване на взетите вече от парламента решения. И другото ново в ситуацията е, че вече няма резерви. Няма дивиденд от държавните предприятия, който авансово да бъде изтеглен. Изтеглен и изхарчен. Няма първо плащане по плана за възстановяване устойчивост от 2 милиарда и 700 милиона, който да се вземе и да се плати като пенсии и заплати в бюджетната сфера. Взете и е раздаден. Сега трябва да се върне, за да се инвестира за това, за което е даден. И така нататък и така нататък. Тоест ние нямаме резервите, които имахме миналата и по-миналата година. Добре. И за разлика от миналата и по-миналата година, вече към септември месец имаме близо 3 милиарда отчетен дефицит в бюджета в момента. Никога не е имало такъв дефицит, даже до годината на COVID е в пъти по-малък към месец септември, тъй като последните 3 месеца са голямите харчове. Да коментираме, моля ви, конкретно мярката за ресторантьорите. Сега диференцираното ДДС трябва да бъде обосновано. Ще искате ли да продължи да бъде 9%? На какви основания? COVID отдавна мина, бранша в какво състояние? Се забавлявам откровенно. Значи имаме 18 милиарда дупка в бюджета, която, така като прочетох вчера съобщението на Министерството на финансите, защото ние сме нямали среща с Министерството на финансите, единствената мярка за момента е връщането на ресторантьорското ДДС. И това всичко спасяваме веднага българската економика. Както каза господин Велев, една мярка няма как да я запуши, но тук трябва да кажем, че ние тези 400 милиона, които казват, че ще дойдат повече, са по разчети на Министерството на финансите, ние не сме ги виждали. Ние предоставяме всяка година разчети на партиите и на Министерството на финансите към края на годината, винаги по това време, защото водиме този разговор. Какво се е случило и колко пари е внесъл бранша през преки косвени данъци и ДДС в държавата спрямо 2018-2019, когато ставката беше 20%. До момента няма година, в която ние да сме внесли по-малко пари в хазната от 2019 година сам. Това е прекрасно. Значи, това е прекрасно. Задълженията като данъкоплатци само, че значи, няма че мярката значение работи. Значи, че тази мярка от 2000... Аз разбирам, че съм единствен, който защитава тази мярка, не, но не, зад не сте... мен стоят страшно много хора. Да. И затова е хубаво да и политиците да чуят това нещо. От 2008 година 21 страни членки на Европейския съюз са въвели диференцирана ставка за хотелиерство и ресторантьорство. Нищо общо с COVID. Имат други данъчни системи. Нищо общо с COVID. Отдавна са разбрали, че в нашия сектор тази ставка няма как да проработи на 20%. Защо? При нас труда е много обемен, при нас труда е много скъп. Ще ви кажа, ще ви дам един пример с една аптека. Една аптека, за да направи 5000 лева стокооборот за един ден, са и нужни двама човека, фармацевти на касата. Едно заведение, за да направи 5000 лева оборот, са му нужни между 12 и 15 човека. Този разход, който имаме ние за труд, изяжда, за съжаление, печалбата, която иначе има голям като буфер. ДДС ставката, пак казвам, продължава да върши нейната работа и държавата не страда. И цифрите, които ще покажем тази година, ще са също по-добри от миналата година. А всъщност единственото,
което е важно за бюджета, е ощетен ли е този бюджет или не, защото реално никой не би трябвало да се интересува каква е ставка. И въпросът е обаче, защо пък само за вашия сектор? Може би подобни неща могат да кажат и други сектори, които също и производителността, значи, и ангажираността не е по-малко. Аз не казвам, че само за нашия сектор. Аз говоря за нашия сектор, представлявам нашия сектор, работя в нашия сектор и не мога да взимам отношение за други сектори. Тогава иначе ще ви питам, Европа от 2008 година, в Европа от 2008 година я има тази ставка за хотелиерство и ресторантьорство. В България от 15 години го има за хотелиерство. Никой нищо не казва. Ако върне ставката от 20%, казвате ли, че тогава бизнесът ще се върне към това да крие приходи и да не си плаща в цялост данъци? Аз не мога да кажа какво ще случи, ако се върне тази ставка, как ще реагира всеки един в бизнес. Аз мога да ви кажа, че най-вероятно ще стигне до освобождаване на хора, до намаляне на заплати. Сигурно ще се върнат лоши практики, нямам идея. Не разбирам защо трябва да върнем една ставка обратно, при положение, че отиваме към Европа, при положение, че това там е факт и нищо общо няма с COVID, при положение, че бюджета ни не страда нагледно от това нещо и само за да я върнем, за да я върнат общо. Зато малко сме тук като Левски и ЦСКА. Спориме, няма смисъл да спориме. Ама се спориме. А само, извинявам се, за последно. В Европа не им пречи, въпреки намалената ставка за хотелиерство и ресторантьорство, да има намалени ставки за другите неща. Лекарства, малка потребителска кошница. Някакъв начин са намерили хора. Добре, трябва ли да има универсална ставка? Универсална ставка или диференцирана, господин Велев? Вижте, ние имаме друга данъчна система спрямо средната в Европа и добре е като сравняваме един данък да гледаме и другите. Като национално представителна организация на работодателите, ние винаги сме защитали интересите на общите интереси на чиновете си. А когато един бранш има интереси, които са в противоречие на останалите, ние защитаваме мнозинството. Ние сме против това да се вдигат други данъци, като данък доходи физически лица, като данък върху печалбите. Ние сме против да се вдига общата ставка ДДС. Всъщност, нали, казваме, че ДДС е данък, който е непряк и се плаща от потребителите. Потребителите, които ходят в ресторант, очевидно не са бедни хора и няма защо толкова да ги съжалявам. Когато 20-та година бяха затворени ресторантите административно и беше най-пострадалия бранш туризма, ние тогава защитихме временно намаляване на ставката, въпреки че изповядаме позицията, че данъка трябва да е неутрален, че не се прави данъчна политика, социална политика с данъци, а данъците трябва да са прости, лесни, ефективни, събираеми и със събраните пари да се подпомагат социално нуждаещите се. Сега имаме ситуация, в която ние трябва да вземем много непопулярни мерки. Ние предложихме списък с такъв, как да се съкратят разходите, да се намали държавната администрация, изобщо разходите в бюджетната сфера за издръжка, да се замръзат заплатите, да се спре увеличаването на разходите в системата за сигурност, отбрана, да се замръзат пенсиите. Все непопулярни мерки, които не са достатъчни. Трябва да се вземат мерки за увеличаване на приходите, за да се сведе, забележете, бюджетния дефицит до минус 3%. При минус 3% ние трябва да имаме 12% ръст на брутния вътрешен продукт, за да запазим съотношението дълг към БВП. Невъзможен ръст. Абсолютно невъзможно. Тоест, ние пак няма да балансираме бюджета, но ще го сведем до някакви допустими граници. Нарастването на дълга никак не е безобидно. Ние не сме в еврозоната, не сме в ОИСР, няма това доверие на инвеститорите към нас. Много по-рано ще се случи това, което се случи в Гърция. И този път е на никъде. Просто празника свърши. Не може дълго време да взимаме заеми и да се веселим с тях, без да изкарваме тези пари, без да работим както трябва. И дойде време на непопулярните решения. Никой не е щастлив, че ще му се вдига данъка. Но очевидно в някои сектори ще има такива мерки. Нека да е ясно. Министъра на финансите и вице-премьер госпожа Петкова ясно заяви, че ще внесе проект бюджет с 3% дефицит, съпроводен с мерки това да се случи. Ако ги няма тези мерки отзад, които ще бъдат,
дефицита би бил не 3%, а близо 9%. Просто изслушвайки ви, си представям сега... И това е в пакет. Как звучи, господин или Велев? Или тези мерки с 3%, или няма мерки и процентите са 9%. Депутатите да се оправят. Видяхме как се оправиха до сега. Как да се оправят депутатите? Как звучат тези мерки? Да се замразят минимални пенсии, да се замразят пенсии, да се замразят заплати? Вие казвате, ще намаляваме заплати, ще обвиняваме... Ами, вижте, с 36... Съм казал такова. Ние в нашия сектор последните две години има най-голям ръст на заплати. Ние през цялото време се стараем да вдигаме заплати. Казвате, че ще го направите, ако се върнете... Точно така, сектор е добре, много по-добре, отколкото е бил, когато иде. Много по-добре, когато от 2020-та, да, със сигурност, защото... Имаме и ръст на входящия туризъм, и ръст на изходящия туризъм, в абсолютни стойности. Държавите в Европейския съюз вече знаете с този свръхтуризъм как реагират, искат да спират туристи вече, да спират да идват туристи в Италия, знаете за този проблем, там си диференцираната ставка се останала. А в същото време преработващата промишленост, индустрията е втора година на минус. Ама ние не можем да отговаряме за това нещо, господин. Ама на тях ли да им вдигнем данъците? Не, на тези, които са на двуцифрен спад? Аз не давам, тя, като... Ето, вижте, това е разликата, да, че... Да понесе част от тежестта. Аз не. Не имаме виждам 36. Защо ние да поемаме тежест, която 4 години некадърни политици изхарчиха парите в бюджета. При вас се възстановява на 20%, там където е било. Колкото всички. Колкото всички. Не го приемаме това нещо. И това е много по-добре, отколкото да се вдигнат на всички данъци и осигуровки. Вижте сега, за да се стигне до тази дупка в бюджета, сме съгласни, че това не е вина на ресторантьорски и хотелерския бранш. Ама ние през цялото време казваме, че до тук ще се стигне. Ама не заради нас. Това е заради лоша политика. А останалите викат, дай, липса на добри, Липса на политици, лоши финансови министри, лоша политика, теглене на заеми, ни доведе до тук. Имаме 36% за две години ръст на социалните и здравни плащания, при условие, че икономиката за тия две години расте с 3% и 8%. Ма и ние ги плащаме. 36%. Добре, инфлацията от началото на годината е 0%. Оцелявате или максимизирате печалби? Тук, ако вие си мисля, първо да кажем, че ДДС е ставката, защото вие май не разбирате какво значи 9% ДДС за ресторантьори. Може би да го кажем. В ресторанта значи, че 55% от оборота ви е на 9%, 45% е на 20%. И? В увеселителния сектор, заведения, 80% от оборота е на 20%, 20% е на 9%. Така, и... Не си представяйте, че всичко е на 9%. И този труд, който аз се опитам да ви обясня, че ние имаме нужда от много... Докато в едно предприятие вие може да кандидатствате по Европроект, да сложите машини и да намалите разходите за труд на 50%, ние не може да го направим това нещо. При не, нас ви всичко... дигате цените. Да ви кажа, че не сме дигнали цените както трябва да бъдат вдигнати. Да, както можете, се вдига абсолютно. И вие можете. Има роботи, които сервират. Не е така. Това е несериозно. Кое е несериозно? Как ще намерим с 50% разходите за труд? Това е несериозно. Това от днес към утре как става? На финала само. Да. Какво ще предприемете, ако все пак това се превърне в реалност? Протести предвиждате ли? Не виждам причина да се превръща пак това в реалност. Добре. Казах, ще говорим с политическите партии, които до момента са подкрепили това. Имаме вече направени разговори, така или иначе, в тази посока. И, пак казвам, важно е да се защити цифрите в бюджета от наша страна. Ако това е така, няма смисъл да се дига. А че са непопулярни мерки, че ще има такива, че дупката в бюджета е предизвикана не от нас, са факти. Ричард Елибегов, Васил Велев. Благодаря. Ситуацията е тревожна. Без непопулярни мерки няма как да продължим по същия начин. Благодарим ви за този коментар и анализ. Продължаваме след новините.